Знаете ли, че 68% от клиентите напускат заради лошо обслужване? В следващите няколко секунди ще научите как да изграждате и поддържате силни отношения с клиентите. Слушайте активно клиента си. Разберете техните нужди и очаквания. Бъдете проактивни и предлагайте решения преди да са поискали. Поддържайте редовна комуникация. Показвайте благодарност към вашите клиенти. Персонализирайте своя подход, за да се чувстват специални. Всеки клиент е важен и трябва да се чувства ценен. Инвестирайте време и ресурси в обучението на своя екип. Поддържайте високо ниво на професионализъм във всяко взаимодействие. Използвайте обратната връзка за подобряване на вашите услуги. Клиентите ще останат лоялни, ако техните очаквания се посрещат и дори надхвърлят. Харесайте това видео, ако го намерихте полезно. Абонирайте се за още съвети за управление на клиентските отношения.